Здравейте! За тези, които директно в Facebook искат да стартират субтитрите, съм направил този видеоклип. Демонстрационен видеоклип. Значи посочваме върху триъгълното бутонче долу, в дясно, на видеоклипчето и се показват тези бутони. Ако е черен бутона, в който пише два пъти са, ето е този, натискаме върху него, за да го активираме. Ето с лявата мишка щракнах, след което той се активира и става червен. Пред това червено бутонче има една стрелкичка наляво. Натискаме върху нея. Пак с лявата мишка и се показват ето тези панели, от които натискаме отгоре Translate Caption Beta с лявата мишка. След което се показва този панел и ние върху долното меню избираме стрелкичката, която сочи надолу, след което се показва ново падащо се меню и хващаме колкото се може плъзгача в горния край с пръстчето. С пръстчето на мишката. И започваме да го теглим надолу, докато излезе Russian. Ето, излезе. Ако не бяхме хванали в горния край, нямаше да можем да изкараме списъка Russian. Сега, натискаме върху Russian с лявата мишка и след това върху бутона Translate долу. Ето, така. Транслацията на руски език се подготвя в момента и изчакваме малко. Готово. В момента транслацията е готова. И ако стартираме видеоклипа, ето е така. Ще забележим, че вече имаме субтитри на руски език. Желая ви приятна работа с субтитрите.